să pută de tam. Dar ai tu că nu oră să pun cer păr. Не са на ябълце, не са на пихте, бре! И ти са на се, барабар с пияниците! Дике, колко струва капка вино? Колко да струва капка вино? Нищо не струва! А капни на тяж, къде? О, я капни на мене, айде, трябва да съм с мъжите. Айде да ще капним по една капка. Анджио е баб за най-имаща, знаеш. Моята мама, кой знаеш, това е кротка. Айде бе. Айде, айде сега. Цял ден си играй само с копки. Имаме така около 30 копки. Нич не я чувам. Само дето малко мириши, като мириши малко на умряло, ама... Проветрявай ти по-често, бе, голчо. А, ще проветрявам, бъде ще ми избягат гълъби. Петруно, не го стенка и стара имаш, бе. Я не ми се въглед, не ти бате кот. Ама-ха. После, не закачай момичето. Абе, няма бе, спокойно, аз дома и аз имам една. Она е от тубава полова. Бре. Кога взема нещо от гардероба, и че ни трябва стол, толкова се висока и строена. Това не е нищо. Моята на, като иди на реката да те е. Единия крак отлага на единия бряг, другия крак на другия бряг. Не че реката е толкова малка, ама тя не има дълги крака. Да бе, а пак аз като почвам работа, пресвам нещо към чиката. Посадника. И бре, мръзник такъв, срамота. И като свърша работа, още се тресе. Не че е големе, толкова се работа. А, да, да. Гергеза станала
средата, века е върте камата, а сега млада невесто, да видим твоята сестра, а сега млада невесто, да видим твоята сестра. Те са ливате лозята, потица викна, о Боже, всичкото искаш ли Боже, потица викна, о Боже, всичкото искаш ли Боже. Присегна, хвана на гергя мустака, тя мустака той фестаня, стотица свата не стана, тя мустака той фестаня, стотица свата не стана. Ей, Вервер, да ти разправям. Значи, оня ден, кът те увадих с каруцата за дърва, значи толкова сбързо подкарах коня, че и те дърветата покрай пътя ми се видява като плит. Ооо, шася, то нищо не е то твойто. Аз вчера такъв остар завой взимах, че направо си видях задницата на каруцата. Не. Айде, бе! Да. Ей, Бербер, да не вземиш да ме порежиш сега. Нема, бре! Как ще те порежа, като не те вижда? Абе, Бербер, да те питам. Ти тука с доста хора общуваш, хортуваш, поназнаеваш туицак, луицак. Еми, кажи, като те сърбиноса, какво значи? О, ядет значи. Ще се ядосваш. Ами ако те сърби дясната ръка, какво означава? Е, пари ще вземеш, какво? Ам левия крак? Чакай, Елшат, не ти от кога ли си се къпал? Ау! Какво направи, бе, бе? Ууу, тръса ми ухото, какво ще прави сега, бе? То бе. И как що? Иното по-малко от другото. Иде това било, бе. Голяма работа. Сидни, сега ще резнем малко на другото и ще ги подравним и двете и ти ще е наред. Thank you.
огладнях. От кога чакам да го чуя това нещо? Ето, Марики, турбата знаеш колко хубаво ги е вречи има, Бришко. Благодаря, но не искам стоечо, не. Айде хъпни да. Не, не искам. Айде, моля те, хъпни да. Не. Вкусно има, Марики, хъпни си. Не, вечер не ям тестено. Що де, айде сега си хъпни, моля се. Не, аз по принцип не ям тестено. Абе, я ще ти казвам, бе. Пръстен съм сложил вътре, искам сложение за теб. Аз пък не те искам, стоечо. И що? Мъжът ми трябва да е смел и находчив. Не помниш ли, че аз те спасих, когато се даваше? Добре, смел си, но не си находчив. Знаеш ли кой обърна лодката, в която ти беше? И той се съхваснал по голямата река. И те го питали, ще пиеш ли, няма ли да пиеш? Ще пиеш ли, няма ли да пиеш? И той казал, ми Мисисипи там. И от тогава останала реката Мисисипи. Да знаете? Мисисипи, сипи на Волчо. Да не си сипи.
Добър ден. Добър ден. О, Митице, добър ден, Митица. Сега какво ще желаете? Слушай внимателно, Бербер. Днес искам да ме пострижеш отляво по-ниско, почти гол. Отдясно, нека бъде по-дълго и да бъде на вълни. Ага. На врата, степени. А тук горе косата, отпред, искам да бъде така стърчаща във всичките посоки. Ага. А по средата, нека има дупка. Колкото 50 стотинки. Ага. Това е. Ама моля се бе, аз не мога така. Какво ето ти? А. Какво ето той? Не можеш. Не можеш, а? Не можеш! А миналия път! Как лъжа, бе? Добър ден! Защо съм забръснен? Да! Да! Заповядайте. Заповядайте се, бе. Ще го обръснем. Ще го обръснем. Аз май вас някъде... Май съм ви виждал. Така, ще обръснем. Ма ви май друг път сте идвали тук при мене. Не, те я бери да са ме отпомената. Надявам се, че добре бръснете. Ма разбира се! Човека, който беше преди вас тук, беше толкова доволен, че се върва да го обратва втори път. Между другото, ползвам бръснач. Ами, разбира се, да, добре, няма проблем. Някои клиенти предпочитат да им сложи опойка. Вие ще желаете ли? А, не, мерси. Извинявам се. По-добре пак на война. Добре ми дошъл, Карагьоз, Чоба.
си видела ода ноче си. Ей, жено, не се научи, значи, че го пия това кафе с захар. Знам, бре. Ама исках да чуя гласа ти, цяла сутрин не съм го чувала. Сърдицам те, да знаеш. Що, бре? Как що, бе, ти ми изневери? Ама аз бях длъжна да се уверя, че точно ти си най-добрия. Ага, ама защо тогава толкова с много пъти, а? Защо? Ама то е ясно, за да намаля вероятността от грешка. Сърдица ти. Мъжа, ти какво ще правиш, ако аз умра? Ще се ожениш ли повторно? А, не. Що, бре? Не ти ли допада да си женен? Абе, допада ми. Ами, че то тогава защо няма да се ожениш пак? Добре, не. Ще се оженя, какво пак? И в нашата къща ли ще живеете? Че що да не живеем в нашата къща? Какво е? А виж каква хубава къща. И ще спите на нашия креват. А къде на друго место, Мари? И ще возиш оная другата на нашата каруца, а? Че що не, ма? Нова ни каруцата е хубава, много добра. Да, и сигурно ще замениш моите фотографии с нейните, нали? Да, да, много добре. Би било много угодно, много добре. Да. И тя ще ползва моето вретено, а? Не бой се, ама тя е вечерка, тя не може да приде.
Знаете ли защо Америка се нарича така? Не знае, но те ще знае. Ще видите ли? Когато съм чул моя свят на експедиция и сред откривателите имал един българин. И как видяли река Амазонка, и той казал Америка. И тъй си останал Америка. Кажи сега, Пантелей, защо Азия се казва Азия? Знам, бре, как да не знам? Едно време, когато нашите българи нахлули в Европа и европейците ги питали откъде идват. И тогава хана не разбрал какво го питат и си помислил, че го питат кой вършно. Излязал напред и казал аз. И после, с лек шопски диалект, потвърдил аз и я. И така останало Азия. Разбрали? Това е нас. Браво, Пантелей. Много знаеш. Каквото и е, аз да ви кажа, позвито ша по-високо, нема! Нема! А така, и от искара по-длебоко нема. Че ви е отека го знаеш както и. Увесника го пише. То вестника пише, че и тук е виното и чисто, ама... Как да не е чисто, бре? Ханджията през 3 години го прекарва. От кладница гребеме. Ама, цена! Ти не било, бе, спокойно, спокойно. Разбира се, бе. Разбира се, аз съм толкова добър. И съм толкова нежен. Добре. Ще въобразна. Не знам какво следва нататък. Как да не е чисто, бре? Ханджията 3 години... Ми добре. През 3 години го прекарва. Айде. Мале, Петруно, много хубава е хара имаш, бе. Много тънка. Най-размекчен теж. Много добре. Да, би било угодно. Също не имаш ли? Не ти искам, Стойчо. Мъжът ми трябва да е смел и надходчив. Ти на духа по-малко от другото. Това е ли било? Нека бъди на вълни. На врата, на степени. Не може да